при статични положения е много опасен. Сега късмет за Славия, че нямаше кой да нанесе решаващ изстрел. Все пак топката е в наказателното поле. Феликс е боя, изстрел, рикошет. Страхотно спасяване на Светослав Вуцов. Падение, още веднъж виждаме цялата ситуация. Разминаха се няколко бранители в бяло. След това Димитър Велковски прати мека топка в наказателното поле, а без да се бави Чинон Софор отправи изстрел към вратата на Светослав Вуцов. Добра реакция от стража на домакините, тъй като се получи и рикошет. Национал отбор на Мартиника комбинира с Куентин Зейдорф. Центриране на Зейдорф. Отбраната на Арда се справи до този момент. Чунгвен до Зертан Тумбак. Центриране в наказателното поле. Получи се рикошет. Възможност за Славия. Пред гол линията Борислав Цонев. Своя тим се получи ли да се коварен рикошет. Цветелин Чунчуков имаше възможност да отправи изстрел. Сега внимание, топката е в Евгений Сърдю, който е в наказателното поле, шокира и спасяване на Федерико Бариус. Беше подсказано на бранителите на Боте Враца да внимават за десен ми охрана. Хубаво сме и посоката Радослав Кирилов. Давид Суарес на пътя на топката. Талис, помните какъв гол той отбеляза срещу Славия. Нормално сега да има нужното самочувствие, за да изпробва късмета си от дистанция. Нека поне за момент оставим това на страни и да се насладим на началните минути от ЦСКА срещу Ботев Пловдив. Християн Петров срещу Ехиджел Каки. Топката е отнета от футболиста на Ботев Пловдив. Той вече в наказателното поле. Пас или подаване, т.е. пас или удар, стреля в началото на сезона. Най-вече с изявите срещу Спартак, Варна и Славия, въпреки че тези битки бяха загубени. Много силен един на един е Густаво Босато с позицията на тялото, с типа блок, който той изповядва, когато съперник. Тобиас Хайнц изпълнява корнера. Възможност за изстрел. Спасен. Още един шанс за червените. Александър Колев през Ухене. Подаване към Майкон в наказателното поле. Майкон обръща се. Стреля Майкон в спасяване на Мартин Величков. Без никакво съмнение това е му. Червено-черно и още една възможност за Локомотив. Симеон Славчев към Светослав Диков. В първи момент бранител на Локомотив успява да изчисти, след това Диков стигна до топката. Пасте към Стив Траоре. Още един удар по посока на Кристиан Томов. Той спасява. Какво разбъркваме там? Топката срещна и гредата. Струва ми се, че до момента от началото на матча каквото можеше да се обърка за Берое. Се обърка, но дали Хуан Капинеда може да поправи щетите удар и спасяване на Петър Дебърлиев?